Изключително ми е приятно да приветствам Петър Матов. Той е колездача, който е рекордьор на изминаване на планинския маршрут Ком-Емине. От тази година е колездача, който мина най-бързо и маршрута Дунав Ултра. 29 часа, 700 км, колездане от Видин до Дуранкулак, без така наречената почивка, задължителна почивка от 4 часа, нон-стоп колездане. Тук сме за да си поговорим с Петър най-вече за колездане, за преживяванията по планината, покрай Дунава и да се опитаме да направим съдържание, което е любопитно интересно за хора, които колездането е хоби, спорт и начин на живот. Здрасти, Петър! Благодаря ти за поканата отново. С удоволствие ще ти разкажа всичко, каквото искаш и съм сигурен, че на хората около нас и които ще ходят и са ходили по маршрута, ще им хареса каквото ще си говорим. Сигурно ще си вземат нещо. Искам да започна разговора по един такъв начин, в крайна сметка. Ти си рекордьор Ком-Емине. Планински маршрут, доста популярен в България, разбира се. Не само в България, част от големия международен маршрут Е8. Да те поправя. Е4, Е8 е Рила Родопи, на който отново съм рекордьор от тази година. Честито! Това беше много за мен, изличи си, че не съм толкова надълбоко в планинското колездане. Но именно за това искам да те попитам, Е4 или Е8 е по-интересното планинско предизвикателство. Кое може да се каже, че е най-екстремното, най-интересното, най-голямото предизвикателство за планинско колездане в България? Несъмнено е Ком-Емине. В смисъл, това е най-дългият маршрут планински в България, съответно и най-голям интерес е там. Най-много хора са минали, най-много пъти се е говорило за него, докато Е8, това ни беше идеята на него всъщност. Да го преминем бързо, за да направим да предизвикаме някакъв интерес в хората, да погледнат в Родопите, да погледнат в Рила, да видят всъщност, че и там може да се кара и не отстъпя по много места между Ком-Емине и Е8. Така че да, двата маршрута са наистина много хубави и всеки един планински колездач трябва да ги премине, защото си заслужават. Трябва ли да ги премине в екстремен вариант или е това нещо интересно да се направи като любителска експедиция? Даже задължително трябва да е в няколко дена, за да може да му се насладиш. Ние преди тези рекорди, аз на Ком-Емине имам поне, не знам, може би 10 на преминавания, за да науча всичко това нещо и за да се достигне до скоростно преминаване. Както и по Е8, тази година имам тренировки 3-4 пъти по няколко дена по маршрута, което се равнява на поне 3 преминавания преди преминаването с скоростно преминаване. Така че да, определено скоростното преминаване не ти дава нищо, освен някакво число към даден маршрут. Всичките пропуски, които ще имаш по време на такова преминаване, са безброй. Нали? Смисъл, в някакви много яки места ти си през нощта и нищо не виждаш. Може да си през деня да се наслаждаваш на природата, на гледките, на пътеките, на хората, на хижите, на цялото това място, защото е доста диво, но в същото време е и доста питомно и доста интересно. Примерно, ако говорим за Е8, за Ком-Емине, смятам, че много голяма част от слушателите знаят за маршрута и са го минали, така че там мисля, че коментар по трасето е ненужен. Добре, ако обърнем и минем на шосейното колездане, как решаваш да шифтнеш, как решаваш да обърнеш от планинско на шосейно, защото двата вида колездане са, въпреки че уредът е един и същ, тотално различно усещане, различни доста често са различни хората, цялото усещане за самото колездане между планинско и шосейно, пък ти обръщаш и в двата варианта. Сега ще почнем от там, че аз тренирам главно на шосе. Това е основното средство, с което се тренира дори на планинско колездене. Всичките часове на колело, като ги разделиш, горе-долу 70% са шосейни. Така че карам доста шосе и всъщност по-дългите карания дойдоха последните няколко години, като се подготвях за Ком-Емине и Е8. Имам примерно преминаване по 200-300 км
за доста бързи, примерно към 8 до 12 часа, което си е сравнително бързо. И общо взето не ми бяха проблем преминаването на такъв маршрут като Дунав Ултра и всичките тия километри, въпреки че не беше точно така. Имахме доста интересни преживявания и проблеми, които се сблъскахме в деня на преминаването. Така че имам сериозно количество колезене по шосе и всъщност преминаването не беше чак такъв проблем. Добре, тренировки, шосе, състезания и предизвикателства планинско. Ако трябва да определиш в планинското най-вълнуващото състезание, състезателен тип събитие в България, кое е то? За мен е 24-часовия маратон в Мътеница, който го организират Крива Спица. В смисъл, това за мен е най-доброто състезание в България. С най-интересна организация, най-интересни правила. Трасето е страхотно и е изцяло планинско. Там в екип или? Има различни вариации от 4 в щафета, от 2 щафета и съответно соло. Ти кой вариант предпочиташ? Карал съм го в всичките почти, като зависимост от настроението и от това какво гониш. Трите са абсолютно коренно различни. След това въведение, ако обърнем на Дунав Ултра, освен очевидно добра тренировка за планинско колездане, какво те привлече в Дунав Ултра? Как се случи нещата? Аз Дунав Ултра съм си го набелязал в чеклиста от не знам колко години, може би 4 или 5. Не помня точно от кога ми се зароди идеята и всяка година все нещо се случва покрай тая дата и примерно съм претренирал, не ми се вече напъва в този момент и така си остава в годините, си остава. И всъщност тази година ми се появи възможността и т.е. нямах набелязано нищо в края на лятото, началото на есента и прецених, че сега е момента. И всъщност ми трябваше едно такова шосейно предизвикателство, едно такова шосейно, то не е състезание, ами по-скоро преминаване бързо за следващата ми година. Да, точно, че не е състезание. Всъщност сега вече особено след като минаха няколко месеца, откакто завърши това предизвикателство и при положение, че ти си доста така на сериозно, много сериозно любителско, вече полупрофесионално ниво приемаш самите предизвикателства. Каква е разликата между състезанията и Дунав Ултра? Прилика е разлика. Състезание, веднага мога да ти кажа. Едното е състезаваш с останали хора, в Дунав Ултра се състезаваш с себе си, което аз лично, честно си призная, и в състезанията в България винаги съм се състезавал с мене. Тоест, гледал съм миналогодишното аз, какво съм постигнал, на какво ниво, на коя си пътека, на какво време е било цялото състезание, как е протекло. Тоест, винаги съм се състезавал с мене си и с времето. Дунав Ултра е прекрасното приключение за едно такова състезание с тебе. Интересно ми е, ние се стремиме да го правим един такъв формат, който едновременно да наистина се предизвикаш себе си, да се видиш с себеподобни, да усетиш атмосферата на самото емоциите от самото преживяване и, например, от вече няколко години започнахме да правим едно като така наречено, ние го наричаме VIP събитие в Видин, където се събират всички колездачи в някаква хубава среда, различна. Наистина се опитваме да направим по-специално такова събиране на всички тия хора, които са с различно ниво на подготовка, различен стимул, различно водени от различни емоции. Как ти се стори това събиране тази година, такова като формат? За мен лично много странно, но пък те приветствам, защото само съм гледал подобни събития по клипове на международни състезания, които преди самото преминаване имат представяне на маршрута с много хора и с също всичките тия коктейли и така нататък. Да, всичките тия неща съм ги гледал по международни състезания и това да присъствам на едно такова място беше някакво много странно. Аз лично се чувствах много странно, но пък много ме изкефи.
за да видиш всичките тия хора, как са мотивирали, как всъщност някои, нали, са пренавили за следващия ден. Има такива, които им е се тая, защото ще го карат примерно 7-8 дена и не са за скоростното преминаване и много е интересно чувство да си там. Един такъв въпрос съм си подготвил. GPS тракинга в нашия вариант за най-скоростно преминаващите Дунав ултраколездачи представлява всеки носи един от GPS устройство и можеш да го гледаш на карта точката на всъщност колездача, къде е по самия маршрут. Това може да се гледа в реално време. Гледаш една точка и следиш, но при нас това всяка година е все по-голям интерес. Първо започнаха стотици, сега хиляди души гледат тая точка и рефрешът има много интересно. Според теб, кое е това нещо, което кара хората да рефрешат и да гледат някаква точка, как се движат колездачите? Ние не сме нито телевизия, нито нещо такова, но кое е това нещо, което прави интересно самото преминаване? Сигурно искат да се поставят на наше място. Искат да преминат маршрута някакси чрез нас. Не знам. И аз ми е било винаги много странно, но всичките такива скоростни преминавания, аз съм имал GPS с мене и знам, че хората искрено се вълнуват от това къде си, след колко време ще си еди, къде си, или примерно дори сякът се върна по другите ни проекти, които съм си правил, питат на нашия екип, ама що не се мърда тази точка, ама кога ще дадете апдейт, къде е стигнал? Хората в България и по-скоро велообществото вече някакси е свикнал да има някакъв такъв тракинг, който да вижда в реално време къде са хората, да виждат съревнованието между тях, какво се случва, кой къде почива, и ме е интересно за проследяването на цялото това преминаване. Има много голям интерес и лично и аз го забелязвам в това нещо. Те виждат, имам предвид хората, които се интересуват и следят GPS точката, така наречената, и те виждат точката, но ти виждаш от чекпоинт на чекпоинт, ти виждаш на место и на терен нещата. Как ти се стори формата, в който ние организираме самите контролни точки на определени места, пък местни хора седят там, чакат, и как го видя цялото това нещо? Значи аз честно си призная, малко трудно ми беше да различа вашите пунктове от тези на чуждите пунктове. Бях се постарали много хората и лично мен, като исках да премина точно в този ден маршрута, защото знаех, че ще има такъв тип хора, всички ще се радват, ще има някаква превъзбудена такава обстановка и дори и проблема с вятъра, аз бях сигурен още в началото, че това нещо, което искаме да направим, няма да стане. Но исках да го мина точно в този ден, за да усетя всъщност тази енергия на цялото това от Дунав Ултра, защото реално след една седмица вече нещата ще са оттикнали, повечето хора няма да ги има, няма да знаят, че се случва такова събитие и ще е една идея по... За тези, които не знаят това, което казваш, че вече си разбрал, че няма да стане, твоето лично предизвикателство беше да стартираш и в продължение на колездене 24 часа да стигнеш до крайната точка. Точно така, да. И ти за това тръгна 4 часа по-късно след всички, когато бяха стартирали, защото по принцип ние имаме условие в рамките на първите 24 часа да се направи 4 часа почивка. Ти направи своята почивка директно направо на старта и тръгна. Да. Сега от позицията вече като минаха определен период от време, според теб тази тактика правилна ли е била, когато си я залагаш, интересна ли е и постижимо ли е според теб едно такова предизвикателство да се случи успешно? Определено да. Главната роля в целия маршрут е вятъра. Понеже маршрута е много дълъг и вятъра е основен проблем в цялото преминаване. Бих казал, че ако има попътен вятър в много голяма част от маршрута, аз бих тръгнал с основната група и това нещо ще падне под 20 часа. Почти съм сигурен. Вятър и да приемем, че вятър и... ако имаме идеално условие от към вятър и примерно не вали или не ни хване буря, защото в началото все пак всички си карат заедно, има някакви смени, нали, помагат се, има някаква помощ, макар и минимална, поне до
една трета от маршрута ще се кара примерно в група, там вече нали, ще си помагат в някакъв период хората, така че ще е доста по-лесно. Ако се включи и вятъра по пътен в случая, нещата могат много да се променят. Говорейки за такава вече техническа част на самото преминаване, колко важно е чисто физически да си лек за едно такова... Ами всъщност пречи много. Не трябва да си много лек, защото за 24 часа някъде около почти 30 000 калории, което са 3 кг и половина ще изгориш. Тия 3 кг и половина, ти половината, ако можеш да си ги набавиш от храна и напитки и така нататък, останалото ще е от тебе. И сега ако си 63-4 кг, които са най-слабите колоездачи, ти няма откъде да ги вземеш тия килограми. Тоест в един даден момент ще блокираш. Тоест не на такива дистанции дълги съветвам със сигурност да не се гони минимално тегло на старта. Тоест едно зареждане от 2-3 седмици предварително, макар и кило 2-3 да се дигне. 3, може би е много, но кило 2, ако можеш да дигнеш, но не вода, ами с храна да го направиш това нещо, за да можеш да имаш енергията в тебе, за да го преминеш цялото това нещо. Добре, така да го кажем тогава така, ако среда правилно насоката, която даваш от една страна, разбира се, трябва да все пак, особено в по-екстремните варианти, трябва да си понатрупал обем. Точно така, да. От друга страна, не трябва да си много лек, трябва да си така, да си по-скоро... Включва ли това нещо, че, например, би препоръчал някакъв тип занимание в зала, ОФП или някакъв такъв тип тренировка? Ама то ОФП-то и фитнеса си е основна тренировка около колоезденец. В смисъл, това нещо е, как да кажа, ръка за ръка си върви. Другото, което се сещаме, ако си много слаб и в един такъв ветровит ден, както беше тогава, много ще ти е трудно в равнинните участъци. Това вятър направо ще ти разкаже играта. Да. Така че... От друга страна, самото усещане за Дунав е, че караш по-равно, но то всъщност е... Изобщо не е така. Особено втората част от маршрута, сме да твърдя, че си е доста... не е по-ниска, но така има сериозна денивелация, която ние усещаш на компютър и на цифри, но в краката си я усещаш сериозно. Да. Интересно, друг аспект в този смисъл, как я усети самото, как да го кажа, настилка, самият като терен, като на това нещо, което от Видин до Ранклак. Последните години, всъщност много, нали, аз се интересувам, това, че не участвам в едно такова събитие, не значи, че не се интересувам от него. И знам лично, че последните няколко години доста сериозно са се заели общините там и асфалтират. И на практика имаше много малко участъци, в които беше, нали, от моята гледна точка няма чак толкова лоша настилка, но сега за един любител със сигурност има и лоши участъци, които са, да кажем, 10% вече, което е за един 700 км участък 10% е нищо. Нали? То най-вероятно след още някоя друга година и там ще ги оправят и вече не се окаже, че трябва да се ходи пак. Да, имаше едно такова, аз няма да забравя. Срещнах едни колоездачи от Нова Зеландия, бяха минали изкачването на лом, което е по паваш. Да. И аз тогава им казах, даже едва ли не се извиних, че е такова нещо, че е в такова състояние. Те казаха, няма да забравим, казаха, напротив, това трябва да остане така, да бъде нещо като Париж-Робе и да бъде... Да, само че там в Париж-Робе, ако знаеш какви са дупки в тия павета, направо ти влиза гумата. Само съм ги виждал, но нямат нищо общо с нашите павета. Направо ще се радва за такова нещо да кажа. Така че да, в смисъл, всичките тия неща са си, как да кажа, от маршрута и тя ако го направи, тия общини ако асфалтира цялото място и някакси ще си загуби чара, защото сега това изкачване, какво като е от паве? В смисъл, какво като е лошо и от паве? То си е изкачване, то дори да асфалт, пак всички ще страдат. Нали, ще страда още 10 секунди по-малко, което, нали, чак толкова
не виждам някаква особено голяма причина да се асфалтира, защото беше наистина много хубаво. Да. Не, лично, нали, примерно, не ми пречи и се караше. Това, че стартира последен и 4 часа след последния велотурист, това означава, че през следващите часове ти си започнал да настигаш един по един, докато накрая стигна и Ростислав. Да. Разбираха ли останалите ти кой си, че си тръгнал последен и каква е твоята цел и някаква такава интеракция имаше ли? Ами в първите, т.е. в най-последните хора, мисля, че не знаеха кой съм. Мисъл, не ме познаваха явно. Но вече като застигах от средата нататък колезачите, явно бяха чували за мен. Много беше интересна, защото те явно ме изследяха къде съм, защото знаеха кога ще ги настигна. Нали, кефеха са, примерно покарваха малко с мене, викаха, нали, такова, дигаха настроението и беше много забавно. Да. Ти си почнал да настигаш другите участници, които са в категорията от 48 часа и те вече знаят за какво става въпрос. И следят. Интересно, ние знаехме, че как се развиват вашите времена с Ростислав и ние не знаехме кой от двамата ще успее да стигне първи до Дуран Кулак. Но ти самия знаеш ли, че беше ли убеден, че ще успееш ти да стигнеш първи? Ами аз с Ростислав се познавам и знам в какво положение, в каква форма е. Не казвам, че е много по-слаб от мене, но сигурно се е на по-ниско ниво от мене като колеят. Първо, че е от доста по-малко години и по-малко опит колездене, така че е нормално това нещо. Даже доста време и сили ми отне да го настигна, т.е. аз очаквах на доста по-ранно ниво да го стигна. Той с него всъщност малко преди Добрич се настигнахме. Всъщност аз го настигнах и той до тогава сериозно каране направи. За което, той направи доста сериозно каране. За което първо му благодаря, защото беше доста сериозен стимул за натискане и второ за да се сравняваш с някой е много яко. Мисъл, едно е да караш сам, друго е да имаш някакъв стимул, макар и до 70% до... Аз бях много впечатлен в Дуран Кулак, когато ти завърши, мина големия адреналин и емоцията, след това той дойде, вие се поздравихте, беше супер приятелска, буквално все едно близка приятелска атмосфера, почнаха да идват и другите колездачи 48 часа, всички се поздравяха и на мен това може би е първата година, в която толкова силно усетих приятелска атмосфера, независимо кой в какъв ред идва. Факта, че си го завършил, беше нещо много силна емоция да го гледам това нещо. Беше много яко. Сега ще ти кажа, че Ростислав и той занимава с по-ниско колездене главно, т.е. доста по-ниско колездене кара и състезава. И сега съм забелязал, че в тия нашите среди по-ниско колездене някакси хората повече се уважаваме чисто като спортисти, т.е. няма тази надпревара, аз съм по-силен от него, няма му говоря, той е по-силен от мене, как ще му... Искаш да кажеш, когато шифтнеш на шосеен колездач, ти различни... Да, точно. Буквално мога да ти гарантирам, че мога да позная всеки един колездач на шосе, дали е маунтинбайк колездач или е шосеен колездач. Да. Някакси е такава една приятелска обстановка има в по-ниското колездене. Няма тая завист и не знам откъде идва това нещо, но в по-ниското колездене на състезание, като отидем отпред, то е ясно кой ще е първи, втори, трети до 10. Ама всичките сме се нахилили, говорим си и така нататък, докато на шосейно състезание всичките са много сърдити, много на такива... Може би пренавити, не знам, може би от адреналин, от такива неща. Участвал съм на шосейно състезание, абсолютно коренна разлика е. Буквално едни и същи състезания, два различни стила, много е голяма разликата. Да, интересно, аз съм и любител, разбира се, и като започнах с планинско, после с шосейно, тотално, разбира се, на съвсем любителско, аматьорско ниво. Много спомени за това колко различна е средата, когато караш планинско и с взаимоотношенията и когато караш шосе.
Наистина е доста голяма разликата, но тъй като не съм участвал сериозно в състезание и не мога да съм наясно, както теб, разбира се. И сега, вече като мина някакъв период, да се върнем обратно на самия маршрут, да го затворим тази тема, имаш ли така останал спомен за някакъв участък от целия маршрут, който да го асоциираш с някакъв тук беше много трудно, или тук беше много яко, или в еди кой си участък нещо да се случи, което така сега ти държи още и се сеща за по някакъв начин? Най ми хареса място, мисля, между преди Лом, което беше в една горичка, там една сенчеста горичка, асфалта беше равен и се караше супер яко и в смисъл, буквално имах чувство, че не съм в България и то спомен ми стои за целия маршрут някакси като основен. Много интересно. Тук говориш само да маркирам, тук говориш за участъка между Добридол, селата Добридол, Сливата, Орсоя, Лом, за този участък. Супер, да, точно така. Благодаря ти за коментара. И другото, което беше, което ми остана, нали, така в съзнанието е от Генерал Тошево до края, до Ранкулак. Аз си го представях, че е 1 час път и че съм стигнал. То се оказа страшни скачалки, страшен насрещен вятър и това нещо направо ми се е запечатало в съзнанието и всъщност тази година още веднъж минавах оттам с колело и не беше същото. В смисъл, беше много по-яко. Карах го наобратно, но да, беше абсолютно сено. И аз тогава, послед втория път, като го карах, си извадих телефона да видя дали всъщност е на същия маршрут и беше същия маршрут. Да. И аз не го помня по този начин. И сега беше много, много готино. Явно умората си оказва влиянието и всъщност емоциите в различните фази на умора са различни. Да, там те го направиха с хубав асфалт, то е едни плавни изкачвания и равни терени, изкачвания, спускания. Колездачите от Добрич са фенове в този район и тренират там. Тази година карах 1200 км СВС, това е международна обиколка, не знам, бреветните среди. Да. И всъщност минаваше оттам, от Дуранкулак през Добрич, Силистра и слизаме надолу към Плиска. Да. Първо през Плиска и там на Тръда и към Сливен. Да. Аз си мислех, че дали тази година или някога ще дойда пак по тия места и след 2 месеца горе-долу бях там, така че никой не е нужно да се зарича, че никога повече няма да отиде там. Дори спах в Дуранкулак. Супер. Добре. Ком Емине, Дунав Ултра, това за теб състезанията, това за теб конкретна постигане на някакви подготовки за цели или това е за теб начин на живот, връзката ти с колездане? В годините си стана начин на живот и нещо, което някакси тялото и съзнанието ми го искат. Тоест това да се качиш всеки ден на колелото, примерно да пропуснеш някой ден ти е някакси кофти, че не си се качил да тренираш. И това си ми стана начин на живот, което много се радвам, защото някакси така ме свърза с много хора, запознава с много хора, които много свестни хора, много ценности хора, от които си избрах приятели, с които поддържаме връзка. Във всеки един от градовете имам някакви хора, колездачи, познати, които знам, че могат да ми помогнат с нещо, което е много, много ценно за човек, който не знам, мога да разчита на различни хора. И другото, което е всичките тези преминавания, скоростни, по-дълги, ме бутат в една насока в ултрасайклинг обществото. Всъщност това ми е последните години, натам съм се насочил и искам да ходя по такива евенти, такива състезания. Това са всъщност и всъщност това ми е и идеята от всичките тези неща, накрая да успея да излеза и в чужбина да покарам, защото нали, в България смея да твърдя, че доста от маршрутите вече съм покарал в годините с шосейката ми, на много места съм отишъл, разгледал съм много голяма част от България. Нарочно се стисках да не ходя в чужбина, за да обиколя България, защото сега
какво да правя в чужбина, като аз още в България, дето ми е тук под носа, не съм обиколил. Та голяма част от местата вече ги пообиколих и всъщност идеята ми е за до година да се фокусирам в някое международно състезание. Казваш състезание. Състезание, да. Да, дълги дистанции, но как го възприемаш това с желанието да постигаш цели, да извървяваш път, защото участието е само една малка част доста малка, от цялата подготовка. От всичкото нещо е. И то си е един цял цикъл и житейски, и тренировъчен цикъл, в който трябва да премине човек и очевидно ти носи комфорт. Аз затова казвам начин на живот и начин на отношение към света. Интересно какво е по време на толкова дълги карания за правене на обем, независимо дали е за развлечение или за спортна тренировка, това са доста дълги часове. Какво е интересно за хора, които не са толкова, хората, които карат много и са наясно, хората, които не са далеч от спортното каране дълги дистанции, за какво си мисли човек в едни такива моменти? Какво му се върти в главата? Значи, хубавото на тия дистанции е, че има много проблеми за решаване. И всъщност ти така или иначе трябва да ги решаваш тия проблеми. Дали ще караш колело, ще го носиш или през нощта, или ще през деня, или ти трябва да ги решиш тия проблеми. Също това е най-якото на по-дългите карания, защото едно е да отиш на състезание 2-3 часа, каквото и да стане, да не ядеш, да не пиеш, да спукаш гума, там след 5 часа се прибрал, нали? Където ще да е. Обаче на тия дистанции, които са по 2 дена, по 3 дена и нагоре, там вече трябва да мислиш много напред. Трябва да мислиш утре как ще си, какво ще ядеш, къде ще спиш, колко ще ядеш, колко ще натискаш, къде ще си почиваш, къде пък ще побуташ колелото, ако говорим за по-ниско, къде ще се напънеш да го караш. Това спускане, заслужава ли си риска да го пуснеш и да спечелиш 10 секунди или е по-удачно да го спуснеш пеша и да не спукаш гума и да загубиш половин час. Тия всичките проблеми за решаване са едно от нещата, за които си мисля аз на тия скоростни преминания, на всичките тия големи. А защо се отнася за тренировки? Примерно бих казал, че доста слушам музика, подкасти, ако говорим за шосейно колоездене, защото те главно големите тренировки са обикновено на шосе. Или съм с някой приятел и си раздумваме и си говорим. Тоест, това е хубавото на шосейното колездене, че ти можеш с някой да го споделиш, можеш да ходиш, примерно вчерашния ден, карахме 7 часа около Троян на 3 градуса мъгла, това изобщо ни пречеше с още едно момче и си направихме страхотна тренировка 170 км. Не ги усетихме, защото постоянно от тема в тема, това, онова и то си минава времето, така че компанията за такъв тип тренировки е много, много ценна. Ако я няма, слушалките, има подкасти, има музика вече, нали, страшно много неща, които можеш да правиш докато тренираш. Подкасти, какъв ти подкасти? Аз лично слушам, как да кажа, такива по-спортни хора, да чуя нещо интересно. Следиш ли някой конкретно, който би го каже, че следиш някой, който ти е интересно? Напоследък, последните години, последните месеци слушах Георги Ненов, Свръхчовека. Той има доста така дълги подкасти от 3 часа, които са, нали, за един нормален човек през деня, няма къде да ги вкара тия 3 часа да ги слуша и на тренировка е страхотно да си пуснеш, примерно, да слушаш някой, как да кажа, свръхчовек, който е, нали, ти го познаваш, знаеш го, че е много силен и много пешен в неговия си спорт, ама да му чуеш историята е много интересно и със сигурност във всеки един такъв подкаст и от всеки един такъв човек трябва да си вземеш нещо. Било то малко, но да видиш защо този човек е в този подкаст и всъщност какво му е ценното. Интересно е цялото, много ми интересно твоят подход въобще, нещо, което те движещата сила за тези екстремни събития, в които ти всъщност планираш, изпълняваш, участваш, те са многолики. Планирането има много различни елементи,
тренировката има много различни елементи, изпълнението има много различни елементи. Въобще, то е едно наистина като целият този цикъл тренировачен, докато се извърши целта, е като някакъв организъм, който го следиш. Аз заради това си кръщавам всичките тия неща, проекти, защото то си е баш си проект. Едно такова нещо отнема 6-7 месеца от идеята до мисълта, реализацията. Цялото това нещо ти отнема супер много време и трябва да се сетиш и да помислиш за всяко едно нещо. Говориме от екипировка, начин на трениране, какво ще е времето, по какъв начин ще тренираш, какви ще са условията, защото едно е да тренираш за Дунав Ултра, където там е супер безопасно. Няма кой знае какво да ти се случи като, не знам, външна намеса. Имаш постоянно хора около тебе, коли и може да се реагира за всякакъв проблем и едно такова предизвикателство в планината, където най-близките хора, които могат да те намерят, са примерно 3-4 часа. И това нещо изобщо не трябва да се пренебрегва. Така че, примерно, аз планината си нося орбазони и така нататък неща, които ако имаш едно ухапване съвсем безгрижно такова от някакво животно, което прелетяло покрай тебе и те е оцелило точно тебе в точно тази минута, може да стана такива бели, че нали, трябва да се мисли за това нещо. Всъщност колко време ще си без съпорт, без човешка на някаква близост, така че да, трябва да се внимава с тия неща и да се прогнозират, всичко това нещо трябва да си го предвидил със сигурност и да си го преминал преди да тръгнеш да го минаваш. Интересно, просто си го представих това преминаване през нощта в планината, как изглежда с челник и си е наистина много доста екстремно предизвикателство сам в планината с някакви шумове от дивите животни. Да, съм доста интересни истории по време на тренировките ми нощно време. Да, със сигурност замислих се, защото кажеш Дунав Ултра, то си е безопасно. Някакво да се случи. Да, се вика, от една ще се обадя на тебе и след 15 минути си при мен. Да. Се вика мечка да ме изяде, след 15 минути ще си при мен и ще ме събереш само. Така че да, Дунав Ултра е доста в екстремното колоездене е, да кажем, доста добър старт за човек, който иска да се предизвика в такова нещо и е супер безопасно. В смисъл, буквално, дори да стане нещо, ти след половин час имаш населено място, дето ще почукаш на някоя баба или на някой дядо и той ще ти даде вода, храна, ще спиш там, каквото и да е, нали, няма да умреш, влачайки се примерно по купените в Централен Балкан. Така че да, доста е безопасно място за тестване на психиката ти и на издръжливостта ти в шосейното колезене, както и 24-часовия маратон е същото нещо за планинско пък колезене. Там е обиколки на 15 км и е си на супер безопасно място. Нали, пак можеш да паднеш да се прибиеш, ама си на терен, т.е. на 15 минути си от пункта, постоянно има хора, така че тия евенти, като Дунав Ултра, 24-часов маратон, са много хубави. Човек, който иска да се занимава с такова нещо и да усети тръпката от ултра дистанциите, да отиде на такова място. Да го усети, да види всъщност, нали, може би е яко, ще замисля малко повече да потренирам и ще отида някъде да си пробвам късмета сам, защото да тренеш по Комемине и изобщо не си бил 8 часа в планината сам, не е много удачен вариант. Нали? Най-малкото 10 работи мога да ти спомена, които най-вероятно никой няма да се е сетил от тия хора, които са тръгнали. А като отидеш на един такъв евент, в който пак си горе-долу караш 8 часа, ама си там и се сещаш, трябва ми помпа, може би и гума,
ама чай сега малко, може би и фитили ще ми трябват, ама ако ми то се трябва скъса... ама то трябва да мога да си я сменя. Да, или ще си скъсам вентила, ама дали примерно игличката не е хубаво да си нося една игличка, защото ако си щупя игличката няма как да се напомпи. Такива, Да. или ухоза, обтегач, примерно, ще го ударя в един камък обтегача и той заминава. И като нямаш ухо, което е супер елементарна част, какво правим? Приключва ти цялото забавление. Така че да, радвам се, че има такива събития и горещо препоръчвам на хората, които са се впуснали в такива приключения да го посетят, защото си е един такъв старт на ултрадистанциите. На твоите приятели в Троян, какво ще им остане от този разговор? Какво ще им кажеш? И на твоите приятели, с които карате планинско, шосейно? Какво ще ни остане? Откакто се пребрах в Троян, смея да твърдя, че доста така се позапалиха хората. Дали естествено или аз подбуждам някакси мотивацията в тях да карат. Последните години доста хора се качиха на велосипеди, на планински колела, на шосейни. То си има шосеен отбор, но и такива аматьори като нас, защото и аз се чувствам като аматьор, не съм професионалист, почнаха да си спортуват, което много ме радва и се надявам поне малка част от това нещо аз да съм го подбукнал. Със сигурност е така. Със сигурност е така. Един такъв последно да завършим този разговор след участието ти, когато мина цялата емоция покрай Дунав Ултра и отиде на първият ти работен ден, какви бяха коментарите? Моите колеги... След Дунав Ултра. Те много от тях не знаят с какво се занимавам чак толкова много. Нали, групичката колеги, с които по цял ден си говорим и коментираме разни теми, те бяха запознати и ме поразпитваха доста. Въпроса най-често е как ти е дупето. Да. Но да, нормално си мина. То всъщност как беше? Чакай, забравих. Аз всъщност след Дунав Ултра имах една седмица почивка с моята приятелка, т.е. не отидох на работа веднага. Беше от Доран Колак пътувахме до София и всъщност сутринта на следващия ден отидохме в Малта за една седмица. Тоест си направих много яка почивка от колезденето и възстановителна такава. Супер, дори това си планирал там в март. Това беше идеята, нали, да отидем на Дунав Ултра, трябваше да го карам там за 24 часа. На следващия ден да пътуваме до София, спим и тръгваме за почивка. Тоест, след това, като се върнах, си говорихме за всичките тия неща. Харесва ми идеята след това в Малта. Там прекарах половин година преди 25 години. Малта е съвсем различно място вече. Мисля, че е същото. Разхождахме. Не се е променило много. Тия камъни там някак да се променят. Петър, много ти благодаря за тази среща, че отдели време. Изключително приятен събеседник си. Върви разговор, може много да говорим и за различни теми, освен това. Със сигурност много от нашите хора, които следят нещата около Дунав Ултра, ще бъдат доволни да чуят този разговор с теб. Със сигурност инспирираш много хора, не само в Троян, в цяла България и искам ти пожелая да се случват нещата, които планираш по най-добрия начин, да бъдеш здрав ти, приятелката ти и твоето семейство. Благодаря. Аз си пожелавам да имам повече свободно време. Теб ти пожелавам да не спираш с всичките тия неща, защото има смисъл. И да сваля 10 кг. Това с килата е такъв, както казах, е доста лесен начин, така че да не спираш. Общо взето през новата година се надявам повече хора да си качат на колела, защото си заслужават това нещо. Супер, благодаря. И аз ти благодаря.